ни пак на линия за втората част на представлението на русалките. Не знам какво му има на телефона ми, но нещо наистина не му е вред. Трябва да го видя. Така, влизаме в YouTube. Малко време ще ни отнеме. Сори хора, но няма никаква музика. Не стримала изгарелията някакъв клип. Все едно гарелията са не мои лични. Даже не бях начинал гарелия. Сетих се! Едната ми играе чалга. Пуска се на чалга на нея. Най-сигурно я знаете, защото преди известно време тя беше хит. Чакайте да видя дали звука работи и я пускам. Така, надявам се да се. Какво? Отказ. Отказ. Надявам се вече да се чува. Така, тук сте и едните. Надявам се да сте ги чули, но няма по какъв начин да ви ги покажа по друг. Поне не знам. Няма лаптоп и компютър. Лаптопа не е у мен, а в родителите ми, а те са извън града. Така, нека да ви покажем и новите. Баса им и всичкото им е по-добро от каквито и да било. Тези са уникални. Така. Чайте първо да чуя и аз как звучи тази музика. И на тях е добре. Така. Опа. Не чакайте. Така. Нека пак да влизам. Да. Това се идеално. Надявам се да сте го чули. До тук сте с мен, с представлението им. И да,
Ако сметна всичко става горе-долу към 15 минути. Така, нека да ги приберем. Ще ви покажа как се прибират. Опа! И не мога да стигна. Така. Опа. Така, Тел, действително го няма. Трябва да получа инфаркт. Много намерих. Слушалките ми са много хубави и много евтини и са ми много скъпи, защото са много яки. Опа, ленка. И сега трябва да се оправям краката. Ако се чудите защо ми е такъв гласа, не знам дали ми сменя. Ма там леко както виждате ме стинал. Както разбрахте. Така. Всичко е готово по тях. Хоп. Глей! Така, нека да ги приберем. Нека да сложим и слушалките към тях. Хоп. Да ги сложим в... Опа! Има проблем, трябва да ги свиим. Не стават тъй. Така. Така вече ще стават. Така, знаете ли, първо ще сложим тях. Карах ги. Нека сега да сложим и кабела. Да ги настъпим така. Да сложим и това и просто да се върнем назад. Опа! Не мога да го натъкня. И нека да се върнем назад във времето. Опа! Така. Ако се чудите какво съм имал предвид по да се оправям краката, топях ги всяка вечер в солена вода. Може да го чуете и да ви прозвучи малко странно, но е доста хубаво. Ако сте болен и даже и да не сте, пак е добре и така да си ги начупите. Нагрява ви ги през зимата. И така, както виждате, вече върнахме назад във времето и почваме както от началото. Както започнахме двата клипа, така и ще свършим единия. И благодаря, че с мен. Ще се видим в следващия клип, но той няма да е ревю, а най-сигурно игрите и ще го кача един час най-късно след този клип, след тези клипове. Аз бях Даниел, да, истинското ми име е Даниел, но просто няма да го казвам. Изтървах се като го каза. Аз съм Сара Зрик, а вие сте зрители. Ще се видим в следващия епизод, зрители. Бай-бай!